Хвани салфетката. Благодаря ти. Отново ти. Казах ти да не се обаждаш повече. Не искам да говоря с теб. Спри. Съкровище. Кой беше? Пак той, баща ми. Той не спира да настоява. Не мога да издържам повече. Добре. Но какво иска? Честно казано, не знам. Ако е толкова настоятелен, не мислиш ли, че може би трябва да говориш с него? Слушай, ти не го познаваш. Не знаеш през какво е преминало семейството ми. Вярно. Не го познавам, но той все още е твой баща. Не ме интересува, не искам да имам нищо общо с него. Никога не си ми разказвал за него, но в този момент стигам до извода, че той трябва да е направил нещо много лошо, за да му се сърдеш толкова. Да, той ме нарани. Откакто си намери нова партньорка, той напълно забрави за мен. Особено след раждането на новия му син. Моят полубрат. Той дори забрави рождените ми дни и стигна до там, че не се обади да ми честити Коледа. Цялото му внимание беше насочено към новото му семейство, така че сега може и да го пренебрегна. Съкровище, разбирам те. Сега обаче си пораснал, той е стар и може би се е разкаял и... Не се намесвай. Не знаеш нищо за отношенията между мен и този човек, когото дори не ми се иска да наричам баща. Така че сега, моля, нека сменим темата. Ти си последният човек, с когото искам да споря. Добре, Любов, хайде разчисти масата. Ти? А сега се осмеляваш да дойдеш и да позваниш на вратата ми? Как смееш? Събудил си се твърде късно, след всичко, което си ми направил. Лучано, прав си, сгреших, но бях млад, наивен и не осъзнавах вредата, която ти причинявах. Тук съм, защото искам да поискам прошка от теб. Прошка, шегуваш се. А сега с две красиви изречения смяташ, че можеш да заличиш цялата болка, която ми причини. Лучано, знам, но не знам как иначе да ти се извиня. Имам здравословни проблеми. Не ме интересуват твоите проблеми. Може би сега дори си останал сам и няма към кого да се обърнеш. Нека новото семейство ти помогне. Грешиш, Лучано. Не заради това съм тук. Всъщност те правят толкова много за мен, а аз съм тук заради теб. Замълчи. И се махай от тук. Любов, кажи ми. Какво? В болницата. Не се притеснявай, ще бъда там. Любов, как си? Добре съм. Съжалявам, но по телефона дори не ми даде време да довърша изречението си. И тогава какво правиш тук? Стефано ми се обади. Твоят полубрат. Да, Лучано. Аз бях този, който я помоли да ти каже да дойдеш тук, защото ти не искаше. Всъщност си тук заради татко. За татко? И ти ме накара да дойда спешно тук заради татко? Знаеш много добре, че не искам да говоря повече с него. Дори и да искаш, вече не можеш да го направиш. Той почина преди малко. Какво? Той имал рак на дебелото черво. Откри го преди няколко месеца. Последното му желание беше да получи прошка от теб. Той написа това за теб. Искаше да го донесе лично, но за съжаление не можа. Скъпи ми сине, ти беше толкова малък, когато се разделихме с майка ти. Аз извърших. Толкова много грешки и съжалявам за тях. Никога не съм спирал да мисля за теб. Онзи ден, когато дойдох в дома ти
Исках смирено да те помоля за прошка, защото това е последното ми желание. Не ми остава много време и искам да знаеш, че във всеки миг, който ми остава, все пак ще се опитам да говоря с теб, да те видя за последен път, дори и само за да ти кажа, че те обичам. Надявам се един ден да ми простиш с обич. Баща ти. Разбира се, че ти прощавам. Ако можех да го направя по-рано. Виж, Лучано, не е необходимо да се чака до последния момент, за да се прости на някого, защото може да е твърде късно. Повечето истории в нашите видеоклипове са вдъхновени от реални събития, а ако и вие имате такава, може да ни вдъхнови за бъдещи видеоклипове.